Вижте, това изхвърча от чантата. Да, гнусно е, прилича на лайно. This is my pee-pee. Чакай, this is my face. Давай, сега, секси фейса. Чакай. Найде! Чакай. Искаш ли ти да снимаш? Не ми кради песента! Тя не е твоя. Споделянето, че си... Чакай! Гонят ме през нощните канди. Ако са ти раздират безпощадно... Кой е това, бе? Душата ми млада... Не си снимай в устата, бе! Това е Джери! О, виж, между другото, къде ще ли? Джери! Стига, снимай толкова. Я напред това. Чакай. Корешо. Ама с Корейчо. Корешо! Хейн! Ти си Корейчо, аз съм Корейчо. Не, ти си Хейн. Аз съм Хин. Чакай, изгубихте от зоркия ми поглед. За кое е това? Минута и 43 секунди, 44, 45, 46, 47, 48, 49 Сещаш ли се като и пръстък на 50 главите? и 51, 7, 50. 10, 5, 7, 15, 11. Елате да снимаме великото дърво, на което се заклещи. Тук Виктория Мем Златкова се заклещи. Ето го мястото. Даже има кръв от бутъша. Точно. Нали? Ето, има и жена, която ще бъде свидетел на това. Госпожо, изчакайте! Госпожо! Няма да отида. Не би пил фантата, бе! Ще ти ударя задника. Как изпистя? Ти ми удари по-силно. А, да. Не пипа очилата на Корейшо. Ти се мръсни. Нали? Хейн. Ас. Като кона кока. Дай пък. Давай сега. Видя ли какво е? Майко. Трябва да си направим собствен канал, защото сме секси. Преди малко да го бехме. Да вземем да се гани ми. This is my pee-pee. This is my pee-pee. This is my pee-pee. Снимайте! Искам някаква музика. Yeah. Ще ти Не бръкна в Не джерито. ми пипай джерито. Не ми пипай! Тъпачко. Самара. Ще бъде стена Самара. Не снимай скъсан фейс, чак да кажа. Между другото, преди малко път казах, ще наплюя фейса. Ще наплем от цената. А, да, пък трябва да кажа, ще наплюя телефона. Михаела! Какво направих? Искаш ли да просна и да кажа Виктория? Чакай. Аз съм професионалист. Професионалист, бе професионал.